Иванке, Христова Няколова, приемаш ли своя законен съпруг Недялко? Недялко? Да. Кажи му краката, ако обичаш. Айде, слагай краката, ако обича, не го време. Едно познато. Ти, Недялко, Виктор, Недялко, приемаш ли своя законна съпруга Иванка, Христова Няколова? Да, заповядай, може да се сложите рухите. Сега, и на здраве, вие плащате. Айде, Иванке. Сега е време да те ловиш булката. Тук че е време да те ловиш булката. Моля се, моля се, на булката. Снимка, снимка. Айде, Иванке, да се снимаш с мене. Вени, ще ни снимаш ли? Я ви правя клип в момента. Добре, искам и една снимка с младоженците. Добре, може.